работи като строител на къщи и пчелар. Какво прави като строител? Ремонтира къщи и като пчелар продава мед и пчелен прашец, се грижи за пчелите, има много кошери. Какво работи майка ти? Майка ми работи маникюристка. Има ли салон за кръста? Да. А какво работи баща ти? Баща ми прави такси. Заедно ли работят? Да, работят в салон за красота. Майка ми и баща ми правят хората по-красиви. Какво работиш? Аз работя чистач хигиенист в ЦИТ. Работно облекло ни задължава никой с нищо. Моята работа е главно да следя хигиената, да се грижа за това, като се почиства с препарати, дезинфектанти и главно това е моята работа. Да има хигиена в сградата. Работи сладкарка. Красиви кекчета и вкусни косонаци. Здравей! Искам да направя интервю с теб. Здравей, Лили, слушам те. Ти какво работиш, татко? Баща ти е полицай. Служи на хората. Защо не си при нас? Къде си? Не съм при вас, защото тати е командировка на турската граница. И затова няма долу в град Средец съм на командировка. Защо си на границата? На границата съм, тати, защото тати с още други тук колеги на баща ти пазим границата от нелегалните иммигранти, които пресичат границата с Турция. Тати е тук да ги спре с другите колеги на тати, затова баща ти е командировка. За да спре нелегалните иммигранти на границата. С какво хващаш престъпниците? Татко ги хваща, ако трябва да ги арестува баща ти, той ги арестува с белезници. Ето ги белезниците, къде са? Как се отварят? Ето ги. Те се отварят. Те се захващат. Ето. Те се поставят на ръцете на престъпника, който трябва да бъде задържан и после тати ги отвежда в полицията. Защото един престъпник е задържан. Някой на ръце, защото са много дебели. Те са направени, че да стават за всяка ръце. За тънки, за дебели, няма значение. Разкажи някаква случка, интересна случка от твоята работа. Конкретна случка. Това беше много отдавна, не мога да се сетя кога точно. С един батко, колега на баща ти, той няма да ти е чичко, батко ти е, бати Свилен, бяхме на работа и ни изпратиха горе в парк Христо Ботев в Тутракан. Христо Ботев? Да, парка горе, да проверим един човек, мъж, защо се беше напил в парка. И да го проверим. Сбира ли за купиш? И в последствие, като го проверяхме, то чичко там, който го проверяхме, той беше употребил алкохол, реши, че няма да не изпълнява полицейските разпореждания и с колегата на тати, бати Свилен, двамата го задържахме и го откарахме в полицията. И какво го направихте? След като го откарахме в полицията,
Той беше задържан за срок от 24 часа и бяха му съставени ни глоби, защото беше непослушен и затова му писах ни Колко глоби. глоби? 5-6? Е, не си спомням, сигурно бяха 2 някъде. 2 глоби му писахме. Каква е твоята длъжност в полицията? Моята длъжност е младши полицейски инспектор. За какво отговаряш? И за какво отговаряш? Ми нося отговорност в момента за 5 села. Кои? Обслужвам 5 села, като квартален полицай на селата. Кои? Село Дунавец, село Пожарево, село Търновци, село Антимово и село Царев дол. Да, в охранителна полиция работя, точно така. Полис? В униформения състав. Коли спираш ли? Точно така. И коли спираме, проверяваме водачите на автомобилите, както и самите автомобили. Дали са изрядни, дали са редовни. Кражби? Кражби проследяваш ли? Кражби не проследявам, кражби разкривам по принцип. Работя по кражби с цел разкриването на кражбите. Кой е извършителя, кога е станало, какво е откраднато. Какво би ме Посъветвал? посъветвал, ако бъда полицай? За да искаш да станеш полицай, първо трябва много да учиш, да си послушна, да спазваш това, което казва тати. Трябва да е учил достатъчно, да е завършил средно образование, с добра оценка, да има шофьорска книжка е желателно, да бъде послушен, защото един човек като има работа с полицията, с закона, много ясно, че няма да го приемат като полицай. Какви Първо, че трябва да- документи, какви изпити трябва да издържи, за да стане полицай? Те документите по принцип са много, а изпитите са 3. Първо се минава физически изпит, там се тества човек дали може да издържи упражненията, които са физическите за самия изпит. Втори изпит е тест за интелигентност. На този изпит от всякакви теми на познанието се подлага човек да знае като обща култура колко знае, примерно, въпроси от литература, от български език, от математика, от обща култура е този изпит, да се види колко човек знае като цяло нещата. Така ли Е, за- успя да бъдеш полицай да... Ами баща ти е взел всички изпити и после баща ти беше на школа 9 месеца, където се обучава, за да стане полицай. М. 9 месеца тати там се учи, за да стане полицай. Имаше изпити и след като... С колко години ставаш полицай? Колко години стаж имаш? Ами, в Стаж. момента баща ти, към настоящия момент баща ти са 16 години стаж в МВР. В година баща ти ще направи 17 години в системата на МВР. Благодаря ти, тате. Благодаря за интервюто. Нека. Моля, лека вечер, надявам се и на живо да направим интервюто, Да. освен онлайн. Довиждане! Благодаря и аз за въпросите. Довиждане. Мятай. Аз съм Езел Серджан Серайдин от град Тутракан. Уча училище Йордан Йовков, първи А клас. Дядо ми е кмет, село Богданци. Кмета на село Богданци. Кмета съм на село Богданци, казвам се Сафи Мустафа. Това е нашата сграда, кметството ни и работим за жителите на селото. И това е нашия кабинет, където работим и ето ни кабинета, заповядайте, вижте кабинета.
Ние тук сме жителите на село Богданци, около 800 човека. Ние се грижиме за тях, за социална помощ и за каквото да е било. Ние решаваме проблемите тук. Подпомагаме на социални слаби, болни, пенсионери. Грижим се за природата, за хората, които се нуждаят от помощ. Имаме ученици, които се учат в Тутракан, Главиница, Зафирово. С каквото можем помагаме на учениците ни да се изучат като моя внук. Тъй като моя внук е в Тутракан, в училището Йордан Йовков, първия А клас. И искаме да се изучи. Аз се казвам Зара Владимирова Колева. Уча в Йордан Йовков, град Тутракан, първи А клас. И днес ще задаваме въпроси на баща ми в неговия офис. Моля, представете се. Здравей, Зара! Казвам се Владимир Колев от град Тутракан и работя във фирма MLPS AD като изпълнителен директор на тази фирма, която след малко ще се разходим с тебе, за да добиеш по-добра представа точно с какво се занимаваме. Имаш ли униформа? За съжаление, нямаме униформа. Намираме счетоводството на фирмата. Браво! И сега влиза тати. Сяда си на едно от работните места. И покрай колечките си Светлана и Даниела. Здравейте! И те са ми приготвили за подпис, протоколи и декларации. И какво ще кажа? Ами нищо, аз го казвам. То се вижда в прехода на работа. Какво се случва? След малко ще отидем и по цеховете, там да се види точно с какво. За подпис с кратката декларация да подирите. А Зарито, както винаги, тук много обича да се рисува и да помага. И да слага печати. Да. Ти ще сложиш на Зари и ти по един печат. Да помогнеш на тати. Да помогнеш на тати, той ще се подпише и ще сложиш печата. Къде се слаги печат? Ето тук, пиши подпис и печат. Тук удари един печат. Браво! Това ли вече? Да. И на другите ли? Не, само там. Ами не се тогава ще има още документи да подписваме. Да. Ние ще сме по тук. Така. Благодарим за гостоприемството. Моля, пак заповядайте. И отиваме в другата част на завода. Тук се намираме пред входа на индустриален парк Тутракан. А това е за чекиране на карти. А тук се намира фирма АА. А това е администрацията, в която работи тази. И тук се намира ферма SGM. А тук това е лазер машина за Кроене на детайли. кроене на детайли. А това са старите Преси. преси от завод Терма. Чакайте ги видя. А може ли малко повече за тази машина? Да, може. Това е ламарината. Това е листова ламарина, Листова ламарина. която минава пред тия валеци, Зари тук. минава през валеците и започва нейната деформация, за да стане накрая детайл. Минава от тук. Първо
Прави се едната от операциите, едното огъване. След това продължава на следващото огъване, след това продължава на следващото и така постепенно стига до края, при който се получава истинския детайл. Тук, Което е конструкция за фотоволтаици. тук имаме едно приспособление, което измерва дължината на детайлите и винаги излизат еднакви. По размер. Да. И ето го крайния резултат. Не е крайният резултат, и накрая ще ви го покажа в момента. Тук са пробиват отворите, с които се хваща материала за определената площ. Да. Това е крайният резултат на детайла. Ето го. С отворите, с всичко за... Зари, кажи благодаря ви много за презентацията. Благодаря ви много за презентацията. Бързо. Благодаря ви много за презентацията. Но не всичко е работа. Понякога като идвам пред тати, се забавлявам. Аз се казвам Александър Киряков. Живея в Тутракан. Аз съм ученик в Йордан Йовков и съм в първи А клас. Мама е заболекар, а тати е капитан на кораба. А каква е работата на капитана? Ами, основно капитана, неговата функция е да контролира екипажа и като цяло да преведе кораба и товара от едно пристанище до друго. Това е най-общо казано, като товара може да бъде в частност и хора при пасажирските кораби. Иначе аз работя на товарни кораби и пренасяме товари. Малко ли си на кораба? Да, имаме много помощници. Имаме помощник капитани, имаме моряци, така че ние сме цяла команда, отбор, тим, които се заедно управляваме кораба. Кораба не може без останалата част от екипажа. Къде ти е работното ти място на кораба? Ами, капитаните обикновено са на мостика или на палубата. Иначе в машината са механиците. Какво правите в капитан на кораба? Значи капитана, основната му задача е да преведе корабът заедно с товара и екипажа безопасно от едно пристанище до друго. Това е най-важната част от работата на капитана. С кого работиш? Там имаме екипаж, обикновено е мултинационален, от много различни страни и всеки си има своята професия и отговорност на кораба, така че няма по-важна или маловажна позиция. Всеки си има собствената си позиция и отговаря за кораба. Къде работиш? Ами, работя тати по океански кораби. Рядко навлизаме в Черно море, нашето Черно море. Обикновено стоим в Тихия океан, Индийския и двата Атлантика, северен и южен, така че работим основно по морета и океани.